Здравейте, аз съм Bulgarian the Magic и днес ще направя един доста интересен клип с доста интересен фокус, който много лесно може да бъде разкрит. Но да разбъркаме малко картите преди да го започнем този трик. И ще му бъде единствено да си тегли на карта, примерно тази. Мога да сложим нагоре и сега ще разбъркаме. Ето така. Ето така ще разбъркаме. Ще продължим да бъркаме. Ще един рифъл шъфъл. Ето. Така. И ще попитаме си инвеститор дали това е неговата карта. Той казва не. Добре. Ще ставим настрани валето купа и само със едно щракване валето купа се появява отгоре на картата на зрителя тук. Доста интересен трик, както вече казвам, вече някои са го разкрили 100%, но просто искам да го кача, доста ефектен. Правете го на хора, които си нямат и аса от фокуси или трикове. И как се прави? Например, давате на зрителя си теглена карта, дама купа и да слагате отгоре и почвате да бъркате картите, като трябва да запазите нея най-отгоре. Като бъркате, ето сега остава тя най-отдолу, после я взимате отново. Това е контролиране на горната карта. Може да видите тези клипове в ето, дават купа, една отгоре. Този клип може да го видите в моя канал. И след това, след няколко сбъркане пътите това твоята карта, като правите един double swift. Ето, това е твоята карта, той казва не, добре, запомня тази. Ще оставим сега за страна. Ще оставим тази тук и ще направим това. И изведнъж става номера. Доста е лесен. Елементарен е трикът. И надявам се да ви е харесало. До скоро!